Започваме нова поредица, като в този първи епизод ще ви запозная с мен и сестра ми Алекс, с която правим заедно миниатюрките. Ето тук. А миниатюрките няма да... мисля да ги покажа в някакъв момент, докато говориш с движение или... Добре. Минито на Рали, както всичките ми проекти, от едно простичко, забавно мини-готвене започна да се развива в основа за поднасяне на идеи, които ме вълнуват, впечатляват и искам да споделям вече не само в тесния си приятелски и семейен кръг. Така, от години с Алекс си мечтаем за собствени... За цяла телевизия си мечтаем. Да. Но такива неща се правят с много пари, както знаем, така че си развиваме през годините хубавите и вдъхновяващи проекти, за които имаме сили и средства. През 2005 година искахме да издаваме списание Ентусиаст. 2 броя дори излязоха от печат, реално, и още имаме екземпляри от тях, защото не ни бива никак в продаването и разпространяването. А всъщност ние тогава ги бяхме разпространили? И то доста добре наистина, но то когато няма реклама и няма търсене съответно. И че се беше намерил човека, който се занимаваше по това време с разпространението на едно от големите списания у нас. Няма да му казвам името. Намират се по някакъв начин, чрез първи, втори, трети човек и се стига. Както имаше един такъв съветски филм Елхичка, преведено на български, и там през 6 човека можеш да стигнеш до всеки един в света. Много сладко филмче. През 2008 година се наложи да заминем заедно с третата ни сестра, която също бяхме включили в проекта, да работим в Англия, за да си изплащаме дългове, заемите, които бяхме направили за списанието. И въпреки финансовия неуспех, аз продължих да си подготвям по 1-2 броя на година от Ентусиаста в по-дребен онлайн формат. Станаха като книжки, изпълнени с дълги, предълги материали. И сега по-натам историята продължава. След като се пребрахме през 2009 от успешната финансова мисия в Англия, Алекс се разви много успешно като дизайнер у нас. Другата ни сестра замина с мъжа си за остров Ман. Аз възприех тактиката да работя по чужбина за няколко месеца и през останалото време да влагам цялата си енергия в активностите и просветните проекти, които са ми интересни у нас. Всъщност... Които са ми на сърце и ме влекат, пък дори и да не са за хляба. Тоест, изкарвах си парите в чужбина, пак тук се ги харчих. Супер. Може би е хубаво да споменеме, че аз реално дизайна ми е бил от край време, не след 2009 само. Но тогава го развих вече. Отиде в телевизията. В телевизията развих повече неща. След това се върнах на дизайна там. Бях продуцент, цяло предаване, в смисъл отдолу, от нищото, дет се казва, да направиш огромен екип. Да, режисура след това на някои клипове. Правила съм операторски неща. И филми документални накрая. Да, така че по-скоро там беше да мина през всичко, което има в една телевизия. Там през 2010 година с Алекс направихме 3 Ария поредици в TV+, но след като приключиха, на мен не ми се работеше повече там. Да, и ти всъщност работи основен, така наречен, отговорен редактор. И всъщност отговарях за съдържателната какво част, ще бъде, да. Посланието. Да. Колкото можеше в тия условия да го има. Да. Така. Да, въпросът беше, че оттам са минали все пак като запознаване с телевизионната продукция. Да. Там има много интересно. Аз видях наскоро презентацията, която ти си направила. Какво има в нея? Много е сладка. Много.
Едно такова глъщенце. Българско. Това, което е предварително, За да- какво искаме да правим. Какво искаме да направим, с което Да. Тръгнахме всъщност, да. Тогава тръгнахме с него. През 2011 година отидох за 3 години да работя в Кипър и там си намерих хубавата среда на българското училище в град Пафос. Започнах да помагам на директорката да прави мъничко вестниче на училището. През 2013 година Алекс бе избрана за новия председател на българското ВГ общество, без да е очаквала даже и колкото и да е трудно, задвижи доста неща от тогава през годините. В личен план видя какво е да си на ръководна позиция и как постоянно се случват недоразумения между хората, без ни най-малко да си ги искал. Аз като библиотечен работник по образование се включих естествено в просветно-информативната част с превеждане, редактиране, качване на материали в сайта на БВО, като стартирахме и онлайн списанието Зелени акценти. Ще го покажеш ли? Защото го има и на... Да. Ще покажем, ще ги разглеждаме отблизо. Те са много броеве. Тук аз им правих коричките, пък ти си ги правиш цяло вътре. Да. Накрая ме заряза из коричките. Даже. Да се мъча. Много неща правиме. Така. Но са много броеве. Аз забелязах, виж колко интересно. Това като ги гледах вчера, забелязах зелената вълна. Тук сме на всякакви вълни. Да. Духовна вълна на мъдростта, корейска вълна, веги вълна, зелена и така нататък. Вълни, да искаш в света. Наскоро бяха отпечатали дигитално по 2 екземпляра от брой, за да ги видим и на хартия най-сетне. И ги има в... При мен има по 1 екземпляр като за архив, а другите сме ги дарили на читалнята на кафе книжарница Азбучника, за да могат да се четат свободно. Азбучника се намира в центъра на София, до Вияз. Много централно и удобно място. И приятно. През 2015 година Алекс реши, че иска да прави свое онлайн списание Fashion Vision за мода и красота, защото много обича да улавя фотографски красивото хората. 1 брой успя да направи, като ме включи и мене, уж само за преглеждане на статиите. Аз като захапах и започнаха да се получават едни пак предълги материали. И вече не бяха Fashion Vision, ами Free Vision. И сменихме, името и всъщност стана вече албум. Така се роди поредицата Цветове от аурата на България. Всъщност не, така се роди реално онлайн медията ни. Реално... Окей. Кое? Сайта направихме тогава, медията, което е от нея вече излизат, нали, защото цветовете са книги. Там е друга, още една платформа, така да се каже. Така ти най-после се хвана да го направиш този сайт, който иначе нямаше време, да си го кажем по друг начин. Най-после го направи и аз започнах да си го пълня. Създаде ми платформата за творчество. Да. Цветове от аурата на България. По-голямата част от тиражите ги дарихме, естествено, защото, както вече знаем, не бива изобщо. А и те са много специфични, с много различни автори, авторско съдържание. И всъщност някак си нямах дори така вътрешното усещане, че това трябва да се продава. Въпреки, че ни се искаше да си възвърнем някакви средства, за да може по-бързо да излизат следващите. Да, но те реално си търсят точно собствената аудитория, а не толкова да бъдат продавани или за печалба, и в този смисъл там, където ние сме ги дарили, те достигат и бяха много харесани. С 3 тома, това, което най-съществено ми се е искало да бъде казано, е казано за мисията на България,
за същността на Христовото възкресение и за мировия учител сега и в хилядолетията. Да. И вече ми се говори така за корейската вълна като тълкование през погледа на учението на мъдростта. Всъщност всичко може да се гледа и преценява от този нов мироглед, който от 1991 година съм започнала аз лично да усвоявам. Тогава ми е първата среща с Вако Штойлев, учителят на мъдростта. Основните теми, които са ми на сърце и по някакъв начин в нишката между материалите, никъде нищо не е така казано конкретно. Всичко трябва да си го прочетеш и изведеш сам. Не всичко, а сърцевината трябва сам да си я извадиш. По-скоро казваш, има втори план. Значи, освен първия, гледайте и на втори план. Може и на трети, на четвърти. Като в корейските клипчета. Така. На Исума. Страхотно е там. Просто направо съм си от дома. И междувременно, защото другото е, че искам да излиза навън, да не остава само в нашия затворен. Нашата малка България. Малка. Да, и... Просто ти е малка нашата България. Един том. Аз отидох да уча във Видин, за да мога да се свързвам с другия свят, с външния свят. Защо във Видин? Отидох да уча в английска гимназия, когато бях на 14. Отидох да уча в друг град, за да мога да знам език и да се свързвам с далечните ми презокеански любимци. Да. Успяла съм с някои, които са наоколо. Да. Така, и междувременно едно сборно издание излезе на английски. Не съм ги превеждала, защото трябва да е качествено направено. Аз си превеждам нашите си неща. Така, не е толкова претенциозните. И едно допълнение излезе към английското издание за корейската вълна специално. И понеже ще кажат хората и какво общо има корейската вълна с българската аура. Цветове от аурата, на България. Очевидно има. Защото дори едно от първите неща, които стигнаха до мен, първата корейска драма, която изгледах, беше с Бекюни, Scarlet Hearts, и в ключовите моменти зазвучаваше български фолклор. И няколко пъти в епизодите се споменава България, във връзка с тази далечна епоха от миналото, в която попадаше главната героиня. Така че още с първите стъпки в корейската вълна, челен сблъсък с българската, нали? И има връзката, това е разгледано в цял материал, специално за корейските драми. Е по-подчертано. Който има уши да чуе, ще да слуша. Нали така беше? Така. Какво ще сме правили заедно или по-отделно? По принцип ми е интересно това, с което се занимавам и без да е за хляба. И то осмисля ежедневието ми да е едно постоянно вдъхновение, възторгване от нещо или някого. Например, Дейвид Гарет. Как може още да не си го споменала? Кой въвежда думата екология? Кой я въвежда? В съвременна употреба. И аз не знаех, докато не започнах да чета за Бъкминстър Фулър. Той издава 30-те години на миналия век собствено списание. И той човека писателства, нищо, че е инженер, конструктор, архитект и така нататък. И издава това списание. Всъщност там извежда този термин, го така обнародва. Влиза. И така, не ми се искаше да заставам пред камера, но ови, съвремието иска комуникация. Жертви. Право жертви. Така че това е положението. Ще става. Ти няма ли да дойдеш сега тук да се покажеш за да. малко? Следващия епизод. От начало. Последното.
Следващия Аз епизод. забравих какво исках да кажа. Следващия епизод планираме да бъде посветен на Супер М и техният албум Суперлан. И като се има предвид, че в самия албум има дори песен, която е микс от две други песни, Monster и Infinity. Значи там идеята кристализира, идеята за единството на противоположностите кристализира още по-добре. Тук в някои от нещата ще ги развием за божественото и земното и така нататък. Ама това мога да ги развивам само като си ги напиша предварително. Следващия път. Така или иначе. Да. Хайде да снимаме сега списанията. Сега се казва първо чао. Чао! До следващия път! Чао! До скоро! Айде. Малко красота да има. Да. Както имаме епизод. За лукченцата, да. Каква красота намираме в лука, кажи ми? Тук има Махабхарата. И виж, и Ням. Ето е тук. Ей. За единството на доброто и злото. Това ми е едно от любимите към онова дебело издание на Махабхарата. Отзад имаше философски трактати включени. И това е из един от тези трактати с разкошен превод. А и Облакът Атлас. Той е филм и той е страхотен. Ма беше доста неразбираем. Не разбираем, да, но не са успели съвсем да го направят, иначе много добро. Тук кой го Има прави много това? идеи. Кой го прави това? Ами фенове на филма. Като връзки. Да, връзките. И това, което тя казваше, нейният образ беше страхотен. За истината. Добре, това предаване ще стане 3 часа. Аз се уморих вече. Ами тук гледай сега какви са яки. От филми. Да. Филмови актьори представяме. Вегани. Природна фотография. А това са на нашото мами снимки, между другото. Доста добре изглеждат. Ами тя си е фотограф. Ма техниката и не е толкова много добре, пак ги е направила. Виж как добре са излезли тук. Да. Добре. Тия са от всякъде вземане, не са конкретно на... Просто от интернет. Ама... Те са макро. И гледай как... Малко сладурченце се опитва да лети. Миличкото. Аюрведа. Някои рецепти сме извадили. Изобщо така имат тематични нишки, бройовете също. Естествено, щом ти ги правиш. Ох, и красотите са така на преден план. Добре. Гледай, гледай. Виж ги какви са хубави. Гледай. Лукче са. Толк ни е любим. Нищо, че в аюрведа не е много. Погледни го, виж го, къв е сладък. Ето ги пак на Бети. Палитра. Този филм също е много хубав. Китайски. Да промисли се на английски. Обещания. Да, беше много красив. Прекъсен. И той беше много нали, идеята на служението. Да послужи. Виж слънце. Слънчеви образ. Слънце, И жертва май имаш. Жертвата, да, не само жертвата.
с която успяваше да промени. Пък тя обичайната префарцулена принцеса. Не може да оцени дълбоко вътрешно душевното, ами трябва да е външното, титлите и така нататък. Положението. И то е било нормално, така е било в миналото. Външното положение е изразявало вътрешната издигнаност. Това е аристокрацията. И царските институции. Сок от пшенична трева е в чашките. А какво имаш тук на компютъра? Пегас и сърца. Нещата, които ме вдъхновяват, съм си сложила. Аз съм си го правила. Ау. Виждаш музика, книжки. Виждаш ли, има слушалки. Не, ще трябва да отида отблизо до кивите. Това май беше. Книжки. Книжките, те са задължителни. Но всичко свети, всичко е... Огнено. Да, такова вдъхновено. Като нашето цвете. Да. Фюжа. Ой, нашето цвете е много яко. На черния фон особено. Ай, чакай сега да ти кажа какво е нашето цвете. Цветето фюжа, като наш символ, е израз на красотата и ефирността, която търсим в света и поднасяме като гледна точка. Екзотичният и артистичен поглед към света, който вдъхновява и удохотворява ума. Тук сега трябва да затъмняваш с